Уважаеми млади приятели и колеги, аз съм професионален преподавател и затова реших да не си подготвям презентация, въпреки че в чантата ми има 5-6 флашки. Това защото мога да се пропусна много надълбоко в някои области, които сигурно няма да представляват интерес за по-голямата част от аудиторията. Имам 3 пункта, които искам да маркирам, да споделя с вас и да дискутираме в следващите срещи. Първо, което искам да споделя, това е динамиката на развитие на роботиката. Второ, роботиката днес и утре. И третият пункт е свързан с обучението в областта на роботиката. Така. Само тези от вас, които са се интересували или могат да проявят интерес за история на развитие на роботиката, биха могли да видят, че нейното начало датира в древността. Даже някои считат, че в Светото писание са маркирани някои от елементите на роботиката. Разбира се, тези неща имат своето историческо развитие, те са свързани с нивото на развитие на техниката, технологиите и така, особено в по-предните години на близкото ни по-точно, с появата на положение, в двигатели са разработени много аналози на животни, птици, на хора. След появата на електричеството се появява така железен човек и така учен железно. Знаете ли, че аз за себе си съм датирал нещата, развитие на роботиката до електронната ера и след електронната ера. Позволил съм си да го направя това, тъй като с появата на микропроцесора и появата на Early Industrial Automation 1961 година се слага едно начало на супер динамично развитие на роботиката в началото в индустрията, защото там има сериозно финансиране. След 70-те години на миналия век той излиза извън индустрията, отива в много сфери, това число, което са маркирани на военното дело и полицейско дело. Ако се представим, че 61 година е начало на електронната ера, или той е ползва микропроцесорно управление, ние можем да кажем, че до днес роботиката има 56 години. Откъдено съм сметнал, значи не е навършил още пенсионна възраст. Всички днес си представяме и знаем много добре, че няма област, в която роботиката да не се е намесила и да решава много интересни проблеми. Това е една от причините да се успеем повсеместно и тъй като все пак ние сме българи, аз мисля, че съм възрастово свързан с началото на роботиката в България, ще споделя някои неща, които са били в България. Като тук не искам да вкарвате никаква политика. Имаше 2 мощни центрове за развитие на индустриална роботика. Единият НПКР, научно-производствен комплекс, Бероя Стара Загора, и другия към Пловдив. Така че на базата на лицензни роботи и на базата на някои собствени работи
разработки на съответните институти. Ние произвеждахме индустриални работи и тук в соцлагера на времето бяхме страна, която имаше лидерски позиции. И понеже ще маркира обучението, трябва да ви кажа, че първите лекции по роботика в нас са прочети професор Михаил Спиров Константинов, за разлика от сегашния Михаил Константинов, през 1974 година. Той беше на посещение в Япония, в завод за производство на електродвигатели на фирмата Фанук. И беше впечатлен от това, че нощната смяна се води от един инженер, който няма право да влиза в производствения цех, а има права да вземе решение, ако някоя от системите излезе от нормалните условия на експлоатация, дали да продължи като пропуска дадена операция или да се стопира. Тези първи впечатления започна да се споделя професор Константинов спрямо време пред хората на военните заводи в завод Карлово, след това и на други места. Имаше една организирана страна учение блок без завършващи инженери. Имаше следителна квалификация за инженери, които са от индустрията. Имаше обучение на учители, които преподаваха роботика в средните училища. Имаше един практикум по роботика, който имахме шанс, когато бяхме по-млади, малко по-големи от вас, да чуем лекции от професори, които са в Стенфорд, Бърнард, професори, които са от Япония, Англия, Франция и така. Професор Како от Европейския университет дойде за 2 дена в България и изнесе своята лекция да разгледа там много се разумени. Това, което беше в България, разбира се, трябва да бъде справедлив, че тук професор Владимир Ганевски, който с екип от хора също можеше обучението на роботика. И така, роботиката днес и роботиката утре. Днешната роботика, уважаеми колеги, както каза академика, е една интеграция на знания, върхови технически постижения. Е развита на базата на елементната база на машиностроенето. Можем да кажем прецизното машиностроене. И затова много колеги, особено в началния етап, тъй като имаше много сериозна дискусия, дали имат бъдеще роботите или нямат бъдеще, сега вече това не се коментира. Те считаха, че робота е една машина. Малко по-различно от другите, но машина. И има до някаква степен основание. Роботите утре. Роботите утре ще се различават съществено в няколко направления според мен. Първо, вие знаете, че развитието на нанотехнологиите ще доведат до нови материали с много по-висока част от тях, механична якост, с гъвкавост, аналози на човешката кожа, аналози на сухожилия, аналози на всичко, което дори може да приложа в някаква степен ще се произведе. От произведено в кавички да го изложим. На базата на тези материали сигурно ще се появят нови типове кинематични съединения и типове кинематични съединения. Лагери, да си позволя така да кажа. Но без търкалящи елементи. Защото не знам аналог в живата природа да има търкалящи елементи в стаите, а човек и животните се движи
достатъчно точно, живее достатъчно дълго и това трябва да се очаква. Нови методи за получаване и трансформация на енергия. Дори това, което се прави, използване на слънчева, вятърна енергия и така нататък, ми се струва, че няма да е достатъчно за работите, въпреки че този вид енергия и трансформацията не се изключва. Но вие знаете, че живият организъм в по-голямата си част, не съм биолог, по-голямата си част живеят, хранят се с органични продукти. А когато говорим за трансформация на енергия, трябва да кажем, че класическите двигатели, които са ефективни електрически двигатели в това число, които използват серводвигатели, те са ефективни при високи скорости. Докато няма като абсолютна стойност много високи скорости, и следователно трябва да се очаква. И освен това, там има темпо 360 градуса за въртане, а старите често пъти са по-малко от 360. Така че трябва да се очаква изкуствено скоро. Това, което казва, нов тип тактилни сензори. На базата на материалите ще се бъдат нов тип тактилни сензори. И трябва да казва, че с пръста човек усеща много неща. А не само с пръста, с много части на тялото си. Така че тези сензори ще помогнат да се изгради една чувствителна система или сензорна система на друга основа. Аз мисля, че другата категория сензори, които са за възприемане на външната среда, зрение, техническо зрение, слух, мирис и други, те също ще се разработят в близко бъдеще. Това е по отношение на тази част, която прелива постепенно към системите за управление. Нашите лекции, на които изучават киновете, студентите, два ден душата да изучават деновите например, векторни методи и други методи за кинематичен анализ, за да може позиционно и по скорост да се управляват съвременния робот. Но аз изпълнявам да им казвам, че в близко бъдеще тези неща постепенно ще отстъпят на елементите на изкуствено интелект, на обучение и самообучение. Даже съм писал тук в една статия преди 2 години, че ще се явят училища и учители за роботи. И програмистите сигурно ще станат първите учители. Там, за които малко са навлизали в изкуствен интелект, те знаят, че и сега понятието учител, обучение чрез учител се ползва, но те там слагат по-друга трактовка на понятието учител. Това съществено ще промени роботите. Съществено ще промени и комуникацията на робот-човек. Писах преди време, роботите идват, трябва да се подготвим да ги срещнем. Значи, независимо от развитието на нашата страна, тя няма как да стане изолирана от световното развитие и роботите ще бъдат през много места. Виждате, медицината беше по-лукавен, после сега в София, постепенно ще наведат просто медицински роботи. Индустрията почне да правят по-модерни производства, веднага би запомня съответната индустриални роботи. И така, последният момент, който искам да засегна, е свързан с обучението. Световно е прието в България също, че съвременното обучение страда.
страда и това ми се струва, че на всеки, който се е докоснал от това, вижда. Има много причини за това. Но според мен основната е динамиката на развитието на науката, техниката, технологиите. Тази динамика не може да бъде проследена в предметната област на който и да е преподавател, това число е професор. Значи аз съм професор по роботика, но аз имам претенции да съм специалист в областта на структура, кинематика. Не мога да следя с цялото това множество, което динамично се развива. Значи тази динамика трябва да вземе две неща. Едното е структуриране на класическото образование, защото знаем, че има две страни. Едното е статичното или фундаментално знание, другото е динамично, информационно и свързано с технологии и техники. За да се проведе сериозна реформа, естествено, че трябва да се преструктурира образованието и най-вече от средното и висшето образование. Но това е работа на Министерството. Аз ще кажа това, което тук се опитва екипа под ръководството на колегата Чавдаров да прави с тази работа време. Тоест, провеждане на извън класната форма обучение. Тук на времето съществуващото на понятие период, което също е загубило своята плавност и смисъл. Би трябвало да се акцентира върху индивидуална работа на младия човек. То трябва да се стартира от средното образование. Много се радвам на тези, които си избрали роботиката, но няма нищо страшно, че някои от вас имат желание, но преценяват своите възможности и интереси с времето и се насочат в друга област. Това не е страх, защото вие сте млади, имате достатъчно време да се преориентирате и даже това може да бъде полезно, защото част от знанието, които ще получи, и ще ги приемете на дейността. Индивидуалната работа. Това беше маркирано с приветствие, защото индивидуална работа, като се говори, има се предвид група хора. Но по тема, тематично обучение. Другото, което би трябвало да се тръгне на провеждане на тип семинари с активно участие на младите. Че една доста ранна възраст вие трябва да престанете да слушате, а да почнете да говорите и да споделяте вашите мисли и да правите апробация на идеи и мисли. Това искам да споделя с вас и да благодаря за вниманието.